Това е Бизнес Дейли по телевизия Европа и радио Европа новините сега. Стативаме днешното издание на днешния разпети петък с първия наш гост. Ще говорим за здраво тяло, обаче и за здрав дух, Владимир Новков. Включваме създател на Synergistic Man и също така и сертифициран треньор професионален. Здравей и добре дошъл, Владо. Радвам се, че се включваш. Здравей, Митко. Благодаря ти много за поканата. И аз благодаря, че прие и се радвам наистина да обхванем една тема, която е важна сега във времената, в които живеем, тъй като поради ред обстоятелства, за съжаление, нашата активност е доста по-лимитирана спрямо това, което наблюдавахме преди. И сега, разбира се, е важно да поддържаме и нашия здрав дух, но и нашето здраво тяло. Всъщност, като за начало, няколко думи за Synergistic Man, какво представлява тази платформа, която ти си изградил. Synergistic Man или синергичен човек на български е нещо, което започна като хоби, но по естествен път се превърна в една платформа, която съчетава трите науки, които са от интерес за мен. Философията, психологията и науката за спорта. Темите, които разглеждам в платформата, включват най-новите изследвания в областта на спорта, храненето и връзката между психическото и физическото. Както ти спомена, здрав дух в здраво тяло. Целта на блога е да помага на хората в процеса им на личностна трансформация, защото за мен споделянето на знанието е една от най-добрите и полезните дейности, които човек може да извърши. Добре, да се хванем за сегашната ситуация, която определено е от такава, от такъв тип, какъвто може би не сме наблюдавали до сега. Ние наистина имаме прекалено много знания вече на база онлайн пространството най-вече, имаме достъп до всякакъв тип информация, но сега в момента на практика много трудно можем да приложим всичко това, което знаем и може би и умеем. Всъщност в една такава среда как се спортува активно и как поддържаме нашето тяло в добра кондиция, съответно разбира се и нашия дух? Според мен този въпрос можем да го разделим на две части. Едната е физическата, а другата е психическата. Физическата можем да разглеждаме като импровизациите, които можем да правим, докато спортуваме. Хубавото на спорта в зала е, че много лесно можем да тренираме всякакви мускулни групи, докато в къщи трябва да импровизираме, да намираме нови начини, по които да правим това. Един най-прост пример е да заменим лежанката с лицеви опори. Но по същия начин може да заменим и набиранията на скрипет с набиране на маса. Въпросът е, че трябва да прилагаме принципи. Когато прилагаме принципи, става много по-лесно да тренираме. Защото принципите си остават едни и същи, независимо дали си в залата или дали си в къща. Всъщност много хора може би не са наясно, но е важно да отбележим и това нещо. Наистина в домашни условия ние бихме могли дори да нямаме никакви подръчни материали, ако можем така да ги опишем, като да кажем лежанки, дъмбели и така нататък, ние бихме могли да спортуваме точно толкова активно, колкото и преди сме спортували. Да, със сигурност, особено когато става дума за целта, за която повечето хора тренират, а именно да бъдат здрави. Да, ако сме силови трибойци и сме лишени от възможността да тренираме специфичните движения в спорта си, това може да е проблем. Ние отново можем да се фокусираме върху това да запазим силата си доколкото може, но няма да е същото. Но повечето хора тренират за да бъдат здрави, а за да бъдеш здрав може много по-лесно да се адаптират упражненията. Нещо обаче, което много хора ми споделят и на мен, е психическите проблеми и по-скоро липсата на мотивация за трениране в къща. И това е тази втора част, за която ти споменах и малко по-рано, за психическата настройка по време на спорт. Как се постига тя в домашни условия? Как бихме могли наистина да постигнем такава нагласа? Ами мотивацията е един ресурс, който чието най-добро качество е и най-лошото му. Мотивацията е лесно изчерпаем ресурс, но също така е сравнително лесно да си я върнем. Какво можем да направим вкъщи? Можем да си обособим конкретен
конкретно място за тренировка вкъщи и конкретен режим, да се облечем по начин, по който сме се обличали по време на тренировка, да си пуснем музиката, която ни мотивира и ни харесва по време на тренировка, да се опитаме да задържим тази структура, за която, която ни дава залата, да се опитаме да я задържим и вкъщи. Ако сме тренирали вечер в залата след работа, отново да се опитаме да тренираме вечер след работа, ако работим, или по същото време на денонощието. Ако сме тренирали сутрин след закуска, пак да си обособим един час, който е само за това. Целият проблем на... Един от основните проблеми на сегашната ситуация е, че стоенето вкъщи нарушава ритъма на човек и му нарушава най-вече психическия ритъм, не само физическия. Защото ние сме хора, които са свикнали на навиците. А когато навиците ни са нарушени, стават тези проблеми, за които и ти спомена. Нарушено в общия случай, разбира се, не важи за всички, но за повечето вероятно хора, нарушено и приема на храна, хранителни вещества и изобщо нашата диета в момента, която ние следваме, вероятно е много по-различна спрямо това, което е било преди периода на извънредното положение. Сега повечето хора твърде вероятно е да се хранят по-хаотично, да нямат ясна структура, бидейки повече време вкъщи. Всъщност това нещо как се преодолява, защото ние наистина, ако приемем, че много малко излизаме, седиме повечето време през деня в домашни условия, някакси така разходките до кухнята и до хладилника са доста, доста възможни и доста желани от много хора и доста практикувани. Така и на мен много хора са ми споделяли, че всъщност големия проблем не е, че не знаят как трябва да се хранят правилно. Има толкова много информация в момента, че почти всеки човек може да ти каже, да, това трябва да го ям, това не е толкова полезно, но за мен. Проблемът с храненето е, че храненето е интуитивно. То е базова потребност и много трудно подлежи на контрол. И ако трябва да дам конкретни съвети за това как да преодолеем тези импулси, най-лесното е да си идентифицираме така наречените храни спусъци. Това са храните, които не можем да се спрем да ядем. Всеки човек знае кои са тези храни за него самия. Най-лесният начин е просто да ги няма вкъщи. Защото когато ти нямаш тази храна, която те кара да преяждаш вкъщи, просто няма как и да я ядеш. Или ако искаш да ядеш, трябва да отидеш навън и да положиш съзнателно усилие. Докато големия проблем на храненето, което е без контрол, е, че то е до голяма степен безсъзнателно. Нещо друго, което можем да направим, е да не ядем, когато правим нещо друго. Защото много хора съдят и гледат телевизия, похапват нещо. Това е нещо, което е съзнателно под наш контрол. Аз много внимателно те слушах и в началото ти спомена всъщност и философията като част от твоите интереси. Философията на спорта, как можем да я определим всъщност и какво разбираме точно под философия на спорта? Философията на спорта е една много интересна дисциплина, защото тя разглежда спорта като нещо, което може да ни научи как да живеем по-добре, как да ни повлияе не само на здравето, физическото, ами и на психическото здраве. И чрез нещата, които учим в спорта, ние можем да изградим навици и умения, които да ни помогнат и в живота. Най-лесното нещо, което можем да кажем, е дисциплината, която се изисква в една активна спортна на дейност. Защото повечето спортове всъщност са маратон. Дори спринтьорите, техните тренировки са дълго във времето, дълги години се тренира, за да махнеш дори една стотна от времето. И като споменахме за философия, днешното време е наистина много философско време, много стоическо време. И много хора и колеги са казали да се фокусираме върху това, което контролираме, което можем да контролираме. Проблема е, че балона на това, което можем да контролираме, се свива и свива все повече. Но все още от нас зависи
да поддържаме структурата на деня си, да ставаме и да лягаме по едно и също време, да не спираме социалните си взаимоотношения, защото дори вече СЗО говори не за социална дистанция, за физическа дистанция. Стана много ясно, че социалната дистанция не е много добър термин, защото хората сме социални животни. И дори онлайн общуването с приятели е изключително важно. И това е нещо, което е под наш контрол. И за финал, всъщност в цялата тази извънредна ситуация глобално, която и дискутирахме и досега, какви са плюсовете? Ти какъв плюс намираш от цялата тази ситуация? Има ли такъв всъщност? Аз мисля, че във всяка една ситуация може да се извлекат положителните страни. Хората могат да намерят някое ново хоби. Хората могат да намерят някои нови начини, по които да спортуват, да се развиват. Като цяло, да, ситуацията е трудна и е абсолютно нормално да свикнем с мисълта, че ще изпитваме емоции, които до сега не сме ги изпитвали. Това не е нещо укоримо, напротив, трябва да си кажем, да, нормално е в по-голяма част от деня, отколкото съм свикнал да се чувствам зле. Но това също не трябва да ни спира и да извличаме ползите. Владимир Новков, създател на Synergistic Man, благодаря за този разговор, с който слагаме точка на тази част на Бизнес Дейли. След малко продължаваме след кратките новини с втората част и следващите гости.